Последователността на стиховете на Вселената, пасаж номер 50, стих 38. И наистина ние формирахме Вселената, Земята и всичко, което е между тях в 6 фази. И никаква умора не ни докосна. Пасаж номер 25, стих 59. Той е този, който винаги е жив, този, който формира Вселената, Земята и всичко, което е между тях в 6 стъпки. След това доминира над най-великия трон, показва голяма милост на Земята към всички живи същества, които той създаде. Тогава попитайте този, който има много добри познания. Пасаж номер 10, стих 3. Разбира се, вашият Господ е Бог, който формира Вселената и Земята в 6 стъпки, фази, и след това установи своето господство над най-великия трон. Урежда въпроса, който помага, подкрепя на Земята, може да го направи само след неговото разрешение знание. Това е Бог, вашият Господ. Така че, поклоне, който формира Вселената и Земята и всичко между тях в 6 стъпки, фази, и установи господство на най-великия трон. Няма познат, който да помага, напътства, защитава, нито поддръжник, ходатай за вас измежду онези, които са по-нисши от него. Все още ли няма да разсъждавате и да си вземете поука? Бог подрежда системи от Вселената до Земята, след което системите ще се издигнат до Бога за един ден, чието обхват е 1000 години от тези, които броите, ще се върне, системата ще се срине, корумпирана. Бог е този, който знае видимото и неуловимото, миналото и бъдещето, този, който е най-възвишеният, най-могъщият, непобедимият покорителят, притежаващият огромна милост. Пасаж номер 11, стих 7. И Бог е този, който формира Вселената и Земята в 6 стъпки, за да провери кой от вас би направил по-добри дела. Вселената първо е била вода течност, неговият трон беше върху вода течност, Бог беше и ако им кажеш наистина ще възкръснеш, след като умреш, тези неверници, онези, които съзнателно са отрекли божествеността на Бога и факта, че Той е Господ, определено ще ви кажат, това не е нищо друго освен явна магия магиосник. Пасаж 3. Стихове 189-194. Между господството над Вселената и Земята принадлежи на Бога. И Бог е този, който е най-компетентен над всичко. Има много доказателства наклонена черта знаци във формирането на Вселената и Земята и в редуването на нощта и деня със сигурност за онези, които си спомнят Бога, докато стоят, седят и лежат настрани, онези, които могат да проумеят, които се замислят върху образуването на Вселената и Земята, о, Господи наш! Не сте създали това без цел, пречистен си от всички недостатъци. Пази ни от наказанието на огъня. О, нашия Господ! Наистина, когото и да допуснете в този огън, вие със сигурност сте го опозорили. И няма да има помощници за онези, които вършат зло, действат против собственото си добро, като свързват другите с Бога. О, нашия Господ! Със сигурност сме чували обаждащ се да ни приканва, вярвайте във вашия Господ, и веднага повярва. О, нашия Господ! Прости греховете ни и отстрани нашите зли дела и ни напомни това, което направихме в миналото и това, което не успяхме да направим, докато бяхме длъжни да наклонена черта отнемем живота си с праведните хора. О, нашия Господ! Дай ни това, което си обещал на пратениците, не ни опозори в деня на Възкресението. Наистина, ти не нарушаваш обещанието си. В светлината на тези стихове от Корана, изучавайте небето през нощта в безоблачно небе. Или отидете на YouTube.com и вижте формирането на Вселената и как се образуват звездите. Или гледайте научни видеоклипове, като например как са се образували метеоритите, как се е образувала атмосферата, как се е образувала планетата Земя и т.н. и се опитайте да разберете сътворението и Създателя. Отделете време за себе си за това. Моите най-искрени поздрави. Пасаж 41. Стихове 9.1.0, 1.1, 1.2. Кажете, наистина ли ще скриете наклонена черта, не повярвате в онзи, който формира Земята на две фази?
И ти му приписваш равни. Той е господарят на всички царства. И той постави здраво поставени планини на земята. Той направи благослови там. И той подреди провизиите в 4 фази еднакво наклонена черта без разлика за онези, които гледат и питат. Тогава той установи господството си във Вселената, докато беше дим, и каза на нея и на земята: елате, волно или неволно. И двамата казаха: дошли сме с желание. Тогава Бог ги направи на 2 фази като небеса и възложи работата на всяко небе в него. Ние украсихме най-близкото небе с фенери и защита. Това е подредбата на този, който е най-възвишеният, най-могъщият, най-почтеният, непобедимият наклонена черта покоряващият, този, който предотвратява покварата най-добре наклонена черта прави неподкупен, знае много добре. Пасаж 16. Стих 12. И Бог е дал на вашата служба нощта, деня, слънцето и луната наклонена черта създал ги е в такива характеристики, за да можете да се възползвате. Всички звезди са под негово командване. Със сигурност в това има доказателства наклонена черта знаци за хора, които използват разума си. Пасаж 41. Стих 37. И нощта, и денят, и слънцето, и луната са сред неговите доказателства наклонена черта знаци. Не се подчинявайте на слънцето и луната. И ако се покланяте само на Бога, покорете се на Бог, който ги е създал. Пасаж 21. Стихове 3.0, 3.1, 3.2, 3.3. И имайте неверниците, онези, които съзнателно отричат божествеността на Бога и факта, че Той е Господ, не виждат ли, че Вселената и Земята са били съединени същности и ние ги разделихме и формирахме всяко живо същество от вода наклонена черта течност? Все още ли не вярват въпреки това? И направихме твърди залози в рамките на Земята, така че тя може да бъде маса за вас наклонена черта може да бъде подходяща за земеделие. И направихме много пътеки там, за да намерят пътищата, по които са напътени. И направихме небето защитен таван. И все пак те са тези, които се отвръщат от аят, доказателството на небето. И той е този, който създаде нощта, деня, слънцето и луната. Всичките се носят в орбита. Пасаж 21. Стих 56. Авраам каза: по-скоро вашият Господ е Господ на Вселената и Земята, Той е, който ги е създал от нищото. И аз също съм от тези, които свидетелстват за това. Пасаж 36. Стихове 77. 83. Между. И този човек не е ли видял, че го създадохме от капка сперма наклонена черта капка вода наклонена черта течност и сега той е явен враг. И ни даде пример, без да се съобразява със собственото си образование, той каза: кой ще възкреси тези кости? Докато се разлагат. Кажи, онзи, който ги създаде за първи път, ще ги възкреси. И той е този, който познава всяка формация много добре. Той е този, който направи огън наклонена черта кислород от зелено дърво за вас. Сега изгаряш кислород. Нима този, който е създал Вселената и Земята, не е този, който притежава силата да формира още много като тях. Да, наистина, той е. И той е този, който формира съвършено, знае много добре. Наистина, когато той възнамерява нещо, неговата заповед наклонена черта работа е да каже на това нещо бъди. И веднага е така. Тогава Бог, който държи притежанието и господството над всичко в ръцете си, е пречистен от всички недостатъци. И само при него ще се върнете. Пасаж 25. Стих 2. Само на него принадлежи царството на небето и земята. И той не е родил деца. Той няма партньор в суверенитета. Той е създателят на всички неща и определя законите на тяхното действие и съществуване. Пасаж 27. Стих 60. По-добре ли е това, което те свързват с Бога, или този, който е създал Вселената и Земята, който спуска вода от небето за вас? След това с тази вода направихме така, че да израснат красиви градини,
в които вие не бихте могли да отгледате дори едно от дърветата. Има ли друго божество с Бога? По-скоро те са хора, които продължават да вършат зло, действат против собственото си добро, като свързват другите с Бога. Пасаж номер 57, стихове 1-6. Това, което е в Вселената и на земята, пречисти Бога от всички недостатъци. И той е този, който е най-възвишеният, най-могъщият, най-почтеният, непобедимият покорителят, най-добрият законодател, този, който предотвратява покварата най-добре прави неподкупен. Господството над Вселената и земята принадлежи само на Него. Той дава живот и отнема живот. Той е този, който е най-компетентен над всичко. Той е първият, последният, този, чието съществуване може да бъде известно чрез видими неща, както и чрез невидими неща, и той е този, който знае всичко най-добре. Той е този, който формира Вселената и Земята на 6 етапа и установи господство на най-великия трон. Този, който знае какво прониква в Земята и какво излиза от нея, какво слиза от Вселената и какво се изкачва към нея. И където и да си, то е с теб. И Бог е този, който вижда най-добре какво правите. Господството над Вселената и Земята принадлежи само на Него, и всички въпроси се връщат само към Бога. Той кара нощта да влезе в деня и той кара деня да влезе в нощта. Той е този, който най-добре познава същността на сърцата. Пасаж номер 13, стихове 2-4. Бог е този, който издигна Вселената без колони, както виждате, след това установи своето господство над най-великия трон, създаде Слънцето и Луната в такива характеристики, така че създанията да могат да се възползват всичките текат до края на предварително определен срок. Той урежда въпроса, обяснява подробно ята, така че да сте сигурни в деня, че ще срещнете своя Господ. И той е този, който разпространи земята и постави в нея здраво разположени планини и реки. И той направи 2 половинки от всички плодове там. Той кара нощта да покрива деня. Наистина има доказателства, знаци в това за хора, които мислят. И той е този, който е образувал съседни континенти, градини от лози, посеви, разцеп и ние предпочитаме някои от тях пред някои други в техните плодове, миризма, вкус. Наистина, в това има доказателства, знаци за хора, които използват разума си. Пасаж номер 51, стихове 47, -48, -49, -50, -51 и Вселената, изградихме го здраво. Наистина, ние сме тези, които разширяваме капацитета на Вселената. И Земята, ние сме, които го разпръснахме. Колко чудесно подготвяме условията, в които всичко може да се образува и расте. И създадохме 2 половинки от всички неща, за да можете да помислите, помните. Така че, бягайте при Бога, бягайте при Бога. Наистина, аз съм изрично предупреждение от Него за вас. И не правете друго божество заедно с Бога. Наистина, аз съм изрично предупреждение от Него за вас. Пасаж 64. Стихове 1, 2, 3, 4. Това, което е във Вселената и на Земята, пречиства Бога от всички недостатъци. Само на Него принадлежи господството и цялата хвала е само на Него, никой друг не може да бъде хвален. И Той е този, който е най-компетентен над всичко. Той е този, който ви е формирал. Някои от вас са неверници, онези, които съзнателно отричат божествеността на Бога и факта, че Той е Господ, и някои от вас са вярващи. И Бог е този, който вижда най-добре какво правите. Бог създаде Вселената и Земята с истината и ви пропорционира. И колко превъзходни направи Той вашите форми. И само при Него е завръщането. Той знае това, което е във Вселената и на Земята, това, което вие криете, и това, което разкривате. Бог е този, който най-добре познава същността на сърцата. Пасаж 13. Стихове 2, 3, 4. Бог е този, който издигна Вселената без колони, както виждате, след това установи своето господство над най-великия трон, създаде Слънцето и Луната в такива характеристики, така че създанията да могат да се възползват.
Всичките текат до края на предварително определен срок. Той урежда въпроса, обяснява подробно аета, така че да сте сигурни в деня, че ще срещнете своя Господ. И той е този, който разпространи земята и постави в нея здраво разположени планини и реки. И той направи две половинки от всички плодове там. Той кара нощта да покрива деня. Наистина има доказателства наклонена черта знаци в това за хора, които мислят. И той е този, който е образувал съседни континенти, градини от лози, посеви, разцепени и неразцепени финикови палми, които се поливат с една вода. И ние предпочитаме някои от тях пред някои други в техните плодове, миризма, вкус. Наистина, в това има доказателства наклонена черта знаци за хора, които използват разума си. Пасаж 50. Стихове 5. 11. Между. По-скоро те отрекоха истината, когато тя дойде до тях, затова са в объркано състояние. И така, не са ли погледнали към небето наклонена черта Вселената над тях, как сме го структурирали и украсили без никакви разломи? И ние разпръснахме земята и хвърлихме здраво стъпили планини върху нея, за да отворят очите на сърцата на всички онези, които се обръщат към Аллах и като напомняне. Накарахме да растат растения от всяка двойка, които са приятни за гледане и завладяващи, ние спуснахме благодатна вода от небето. Ние направихме да растат с него градини и зърна за реколта, големи и високи финикови дървета, чието кълнове са един върху друг, като храна за слугите. И дадохме живот на мъртва земя с него. Така е възкресението.